който участва няколко пъти в малките мистерии, които са по-многобройни като хора, евентуално заслужава честта да участва в големите, които са тайни вече и там не бива нищо да се казва, но ние вървим по пътечката, първо по-достъпното, после другото. Виждате, и по всяка вероятност, като се замисля, нали, Орфей няма да покани кой да е там и такива гръмогласни хора на неговите тържества, ще покани хора, които наистина да са му съпричастни. Виждате се как през вековете обикалянето в кръгъл храм се предава през земи и отива и влиза най-накрая в християнството много хубаво. Много работа има да се върши. Но ето тук благодарение на мои колеги ентусиасти и малка помощ от театъра, направихме една възстановка на тези малки мистерии около Старосел, защото нашия менеджмент е, нали, в Гърция, на други места, други хора трябва да се занимават, но при нас и ето тук отвличат Персефона, нали, бащата отвлича дъщерята, ние обикаляме и зовем там, нали, тук ги намираме, покрити са с тук нашите химици, измислиха разни техники. Той шал е бил влажен и е седял в фризер и те са покрити, за да може като пикнеш, те да са студени, нали? А пък те отдолу и научил корени отварят, еги тук, излизат от долния свят. Важното е да има нещо такова се е правило. Сега изобщо не гарантирам, че е така точно. Но това е нещо, което тези деца ще запомнят. Не, ние родителите ще го запомнят. Нали, аз се радвам, че тук е насито, защото ние едно време сме правили други тържества, но без никакъв замисъл, без никаква идея. А тук идеята идва от вечни скали, от вечна истината, да се каже. Ето тук това. Има и хором. Нали, тук този на кавал, който трябваше да свирим нещо му стана, не можа да дойде, но имаше кой да направим. Ето е тук древната легенда, от която свършихме рано около работа. Аз може би съм и казал, но това път, понеже става дума за ритуали, пак ще го повторим. Трябва да сме горди в казанът. Ето тази арфа, това е най-старото изображение там. 6-7 век преди новата ера. Вижда се, че е направено от коруба на костенурка и рога на козел. Орфей свири пред материалите, които събрах, занесех на Андриан, заедно с малко такова вече негодни. Един рок и една счупена коруба. Но постепенно се намери. Ето е след 3 години възкресено. Нали, всичко иска търпение, трябва да казвам, нищо не става с бързане тук в тази област. Тази арфа свири и арфа разлика. Тогава е бил един инструмент, прародители, бил е костен, можел е да издържа на влага, за разлика от дървените. Бил е походен, Орфей ходи по поляни, хубави в Родопите има празник, примерно на три град, отива там, вади си арфата и почва да свири. Нали, това е било единственото възможно, сега ще ви пусна малко звук. За да видим. Айде, тук ще пусна това. Това е вече в казанът, най-после от Пловдив я намерихме. Защото
Това е четвъртия ден, от който тя е пикнала тая арфа за пръв път. Значи, взимаме в понеделник, този концерт е в петък вечер. Нищо общо няма с обикновените арфи, знаете, те са едни такива огромни инструменти. Сменила е само две струни, 9 години откакто е почнал този инструмент, 6 откакто е направен, само две струни, за да си ги различава и той свири. Седяла 6 години в една каса. Виждате колко истински е направен, колко истински е конструиран едно време, колко е влачен по всякакви върхове, кори, долини и така нататък. Така. Та, спокойно и деца вика, ето го тогава възстановиха го по един европроект, финансираха всъщност, ето го тук в ръцете. За съжаление, цял Пловдив нямат една арфистка. Значи при музикантите е много трудно да намериш човек, който е такова, желая да свири на нещо нестандартно. Там, знаете си, има си ноти, има си пиеси, има си изпълнител. Това да свириш на някакъв дървен инструмент, такъв направен, за... това е единствената китаристка в Пловдив, която казва, добре, дай, тая ще опитам. Защото това е представяне с от там Европейския съюз, разни такива хора има, Вейди, и 8-та. Ето е нашата. Има, разбира се, като става дума за ритуали, процеса не чака само нас, има си и други хора, които си работят. Театъра в Казанлък. Ето виждате тук, ползват се други ритуали, които с пита и сол се черпят гости. Това ще го намерим и него къде е бил. То не е било навсякъде, някъде се е правило или в някой момент. И това са други. Виждате, включват се големи майстори, а пък те като се включат, работа ще стане. Значи, той е като свири някъде и в Европа, и в света, всички го слушат. Това, което сега му липсва още, е сюжета, по който той да свири. Но и той ще си дойде. Ето тук, знаете, има един ритуал, който от цял свят се възкреси най-напред в България. Казва се July Morning. Минава през рока. Но се възкресява в България невъзможно, неизвестно защо. И аз си го обяснявам така. Само тук тези неща още са живи в хората, вътре в кръвта. Не сме толкова цивилизовани. Това е до гръцката граница, малко преди Златоград. Чакаме и тук да изгрее слънцето в един студен зимен ден. Тази песен някой от вас се усещат коя е. Тогава трябваше нещо да се прави там в зимата, да се свири. И се сетихме, че тази песен, която сме пели като ученици, е всъщност за богинята майка, защото там се казва тя в една зимна студена утрин. Дойде при нас и ни казва да спрем да се бием там. Нали. Това за Ирландия става дума някъде. Но това е общо човешкия сюжет, който богинята майка един вид са кара на своите деца да не правят билими, да се захващат с мисления и неща. Това е друг ритуал. Ето тук вътре е китариста. Пещерата така е издявана, някои бяха тук, че са удължили слънцето да влиза на изгрев с нея още 2-3 месеца. Значи, представете си какъв труд е фърлен там в тая. Ето тук пеем и студено и ужасно,
Но духа е мерака, планилите не наспира. Така, ето един джулай, виждате, джулай не е само на морето. Значи там, там се роди, защото беше най-подходяща, както живота се родил до крайбрежните вълнички там тяната. И на Бузлуджа става джулай, идват си хората, гледане си изгрива. Има много хубав филм качен. Млади хора от цял свят идват тук вече на това чудо. Защото той е направен на специално място, дето става чудото. Слънчеви изгрев, така да тъграбва. Ето тук и други млади хора, ако ходите в Странджа, ще ги видите. Валерий и Игоро са тези, които правят ритуалите на Мишкова нива, но понеже тя е от тук от Трявна родом, това е едно светилище сечене, е там първото. Това е техният ритуал, с който тя искаше да провокира нейния град, нали, защото те на Мишкова нива играят, там туристи ходят от Слънчев бряг, от, нали, от цял свят. И тя вика, искам, аз си знам, от дете едно светилище, искам там да знаят хората, че трябва да се прави. Това е много интересно, ни скални кръгове се ходят да ни снимат на изгрев, на залез, какво става. Ето тук е ритуал с огън, с вода. Общо взето хората тръгват от нещо, което е по-известно. И тук горе в същата роля, както у нас, някаква стара мелодия за слънцето, направена като мелодия, такава хубава рок, блуз, сайли, тя е пее. И идваме, разбира се, като стана дума за ритуали, има един ритуал, който в Казалък вече е много популярен. Играе се откакто, значи, царя направиха една екопатека в Мегалита, там по някаква програма за 5000 лева имаше. И на Мегалита ние посрещаме гости, щем не щем хората идват. Най-доброто, което мога да направим, е да им покажем, първо да разгадаем и да им покажем, че това мегалит, това направим нещо да се показва там, нещо да се играе. Някакви сцени. Виждате как, колко народ се е събрал. Това е тук Антония Първа. Делта планиристите идват. И тук се оказа, че тази светлина, която минава през дупката, лятно време на слънцестоението е, тук има е този трон и зад него има едно издълбано, което е било като постамент. Значи лятно време минава тук, август месец минава тук и скоро някой ми ходи и ми каза, че сега е вече, най-вероятно Анатолий, е на север. Тоест, този мегалит не е бил само един-два пъти в годината, но за много празници е бил ползван. Добре е направен, в смисъл умно и богато е направен. Значи ако го сравним с обсерватория, която има много телескопи, много там съоръжения за... Ето виждате, това е случайно тук съм хванал как хората докосват слънцето. Това да пипнеш слънцето няма как друго яче да стане, нали? То е далече, но тук виж, то минава точно между двамата и тук пак тази снимка. Ето виждате малки деца, въобще всички са в пълен екстаз или там, как се казва. Виждате тук едно друго такова слънчево проникване. Има места много, значи такива храмове има много. България, до Шумен също има. И виждате сега, тук много се радвам, че на откриването беше Александър Иванов. Той както домакина ни тук, вече забелязаха скалите. Когато голям майстор, както Теодосий Спасов, се намеси, работата става сериозна.
Значи така, такива снимки ще правя тук нататък. Аз съм сигурен, защото той един път запалиш се, ти почваш да търсиш истината и тя вечна истина. Виждате какви снимки, каква такова. Ето тук на Бизиктаж, на есен и пролет, на зима, на лято, различни камъни са намесени. Просто хубава снимка, такава скица, която отгоре. Виждате тук и други почват да помагат. Това е министърката на туризма. Тя е на гости на един ритуал, който не ми се говори за него, защото е под всяка критика, но пък там мащабите са сериозни. Там едно 5-10 хиляди души на лято спокойно ще минат. Нали? 5 лева да остават за един ритуал цял. Говоря, смятайте за какви такова са. Това е някаква уредничка в музея, тя играе жрицата, другия е някакъв там друг, който играе това. И сега искам тук да ви разкажа малко за един друг ритуал, който така вече доста сериозно за да изплува, но още не сме възпроизвели другото лято на лятното слънцестояние. Значи, първо е тук някаква тарзанка, ни загадна. Това е миналата есен, миналия септември. Тя просто е забелязала, че тази скала е нещо като такова паметник на мъжкото начало. Виждате, тук и разни дървета даже, дали са естествени или някоя дялна, не знам. Но говорихме тук за Европа, за бика, през Босфора. Нали, това е един ритуал, който там начака да го възстановим на онзи хубавия камък, защото той има връзка чак с Мадарския конник и Свети Георги. И в църквата Свети Георги има там написано повечко за него през църковните летописи. Ще стигнем и до ония другия далечния ритуал, който е в това. Ето виждате тук и други хора там действат. Това е един друг залезен ритуал на Билинтаж. Билинтаж също деца вика плач.